Защо българинът е ядосан и как да се справим с гнева? Понякога виждаме около себе си ядосани хора. Те се карат по улиците, в колите, дори в къщи. Но истинският гняв не е винаги към другите, той живее вътре в нас. Защо българинът често е ядосан? Защото носи тежестта на миналото, поколенчески травми, разочарования, очаквания, които не се сбъдват. И защото обществото ни понякога учи да потискаш болката и да я превръщаш в яд. Така вътрешният гняв расте, без да се вижда, докато избухне в най-неочаквания момент. Как да се справим с този гняв? Първо, осъзнай го. Не бягай от яда, не се обвинявай, просто кажи на себе си: това е моят гняв, чувствам го. Второ, дишай. Дълбокото дишане забавя импулса, дава пространство на ума и сърцето да се успокоят. Трето, излей го безопасно. Напиши го, разходи се, удари възглавница, спортувай. Не оставяй гнева да те отрови отвътре. Четвърто, прошката започва от теб. Прошката не е за другите, а за теб. Да пуснеш яда е да си върнеш мига. Вътрешният гняв не изчезва с магия, той се променя, когато го приемеш, разбереш и освободиш. И тогава ще откриеш, че под него има място за спокойствие, сила и надежда. Надежда. Гласът, който ти напомня, че гневът може да се превърне в мир.